Здравейте! Благодаря за поканата и за този приятен разговор, който надявам се да се получи по темата за щастието. Аз съм Анна Стоянова и работя като архитект на щастието в Института по терапия и изкуства в София. Може да разкажа малко за тази професия, защото това не е обикновена професия. Като архитект на щастието, тази професия аз имам за цел да помагам на хората, да ги побутвам в правилната посока, така че да правят по-осъзнати избори. Защото, знаете ли, всеки ден ние сме изправени пред стотици избори, които трябва да правиме, решения, които трябва да взимаме. От това дали да изям една ябълка или да си хапна една вафла. Дали да прекарам един час в социалните мрежи или да излеза на разходка в парка с детето. Дали да се кача по ескалатора или пеша по стълбите. И истината е, учените казват, че повечето от тези избори, между 60 и 80%, ние ги правим по автоматично, неосъзнато. Малко живеем на автопилот. И моята професия, мисията на моята професия е именно в това да побутвам хората да правят малко по-осъзнати избори, да създават малко по-здравословни ежедневни навици и да развиват умения, които им помагат да градят щастието си, като живеят един богат, смислен и пълноценен живот. И тук е много важно да кажа, че основата, върху която всички ние градим щастието си, е връзката, която ние имаме със себе си. По какъв начин ние се грижим за себе си? Защото за да се харесваме, за да се приемаме, за да се ценим и за да се обичаме, е нужно да се грижим за себе си. И тази грижа не се случва просто така. Тялото, умът, духът ни трябва да се поддържат. И това изисква някакви усилия. Като една градина, например. Нали? Ако оставим без никаква грижа, какво се случва? Плевелите поникват, завладяват цялата градина и резултатите не са много красиви. С малко повече постоянна грижа, малко подрязване, прекопаване тук-там. Говоря за градина, защото живея на село, имам градина. Но с малко повече последователни усилия, резултатите могат да бъдат много красиви. И това е абсолютно същото с нашето щастие. Защото щастието не е следствие на едно определено действие. То всъщност е следствие на нещата, които ние правим най-често, нещата, които повтаряме всеки ден. Какво е щастието? Един на пръв поглед прост въпрос и всъщност не толкова, защото щастието не е готов продукт. И не бива да поставим условия на щастието. Много хора си мислят, че аз ще бъда щастлива, ако забогатея. Или аз ще бъда щастлива, ако намеря идеалния партньор. Аз ще бъда щастлива, ако родя едно дете. И всъщност това въобще не е щастието. Не бива да поставяме нито условия, нито очаквания на щастието, защото тогава то се превръща в нещо, някаква симулация на чувство, нещо изфабрикувано, което има за цел да отговори на нашите или на чуждите изисквания. Щастието е по-скоро в нагласата, която ние имаме към света, в това как посрещаме всичко, което идва към нас. Не само радостните и хубавите моменти, но и предизвикателствата, неприятните емоции, неприятните чувства, които със сигурност също са част от цялата пъстрота на живота. Живота не е само розов. Няма човек, който да не е изпитал загуба, който да не е изпитал провал в живота си. И тук ключа към щастието, един от ключовете към щастието е как ние, не това, какво ни се случва толкова, а как ние откликваме на това, което ни се случва. Да можем да застанеме с присъствие и с отвореност, както и в низините, които следват моментите на щастието, така и в моментите, когато изпитваме, се качваме на едни красиви върхове и сме много щастливи. Защото щастието не е нещо постоянно.
Щастието е в начина, по който ние присъстваме и приемаме абсолютно всички неща, които се случват в живота ни. Без да ги потискаме, без да ги отхвърляме, без да се правим, без да бягаме от тях. Дори и негативните неща. Щастието е по-скоро, бих казала, състояние, не една емоция. То е по-скоро състояние на духа. Нещо, което ние култивираме и поддържаме всеки ден. То е път, то е приключение, то е постоянна трансформация. Щастието е също така в баланса, да намираме баланса в това как ние удовлетворяваме нашите основни потребности. Всички ние имаме потребност да се свързваме, да принадлежиме. Но от другата страна, на другия полюс, седи потребността да се отделиме, да следваме своя път, да бъдем верни на себе си, за да може да се себе актуализираме. Също така, много всички ние имаме потребност от сигурност. Обаче, ако се вкопчим в тази сигурност и правиме само неща, рутина, никога не излизам от зоната си на комфорт, тогава няма как да преживеем промяната. А само през промяната ние може да се развиваме, да растеме и да постигаме неща в живота си. Така че щастието е и в този баланс на тези неща. Щастието е също така, когато успяваме да присъстваме изцяло, да се отдадем изцяло на момента, когато изпитваме щастието. Без мисъл за после. Какво ще се случи после? Мога ли да го задържа с този момент? Защото в мига, в който мисълта за после влезе в нашето съзнание, момента вече е изчезнал. И всъщност, тук е много интересно. Според мен, трите капана, в които ние много често попадаме и които крадат от нашето щастие, това е тревожността за бъдещето, какво ще се случи, съжалението за миналото, за нещо, което сме пропуснали, и неблагодарността за настоящето. Много често ние забравяме да ценим и да благодарим всъщност за нещата, които имаме сега в живота си. Бъдем по-щастливи, наистина вярвам, че има умения, навици, способности, които ние можем да развиваме и които ни помагат всъщност да градим щастието си. Едно от тези умения, които е от ключово значение за нашето щастие, е умението да наблюдаваме себе си, да се самонаблюдаваме. Какви мисли ражда умът ми? Какво чувствам, как реагирам и изборът, който правя сега, приближава ли ме до човека, който аз искам да бъда, до моите ценности, това, което е важно за мене, до живота, в който има смисъл за мене или по-скоро ме отдалечава. Трябва да имаме някаква, да се самонаблюдаваме, да можем да гледаме на себе си, като малко да излезем извън потока на тези мисли, на този бъбрив ум и да не се закачаме за критичния глас, за негативните мисли непрекъснато, да можем да спираме, да насочваме нашето внимание, когато то отиде някъде, да не се подаваме на някаква емоционална буря и мъгла, по-скоро да връщаме обратно вниманието ни към нещата, които имат смисъл и са важни за нас. Това умение да се самонаблюдаваме и да управляваме нашето внимание има наистина редица положителни ефекти. От една страна това намалява тревожността, страха, прави ни по-устойчиви, развива доверието в нас. Друго умение, аз споменах преди малко, което е изключително важно за нашето щастие, е да култивираме благодарността. Да можем да бъдем благодарни за нещата, които имаме тук и сега. Това тренира нашия ум да се фокусира не върху липсите в живота ни, какво ми липсва сега, а върху това, което имам в живота. Винаги, всеки един от нас има неща, които му липсват и разбира се, има неща, които присъстват в живота му, които вчера не са присъствали. Те са били в списъка на нещата, които е желаял. И ние имаме тази способност да разваляме това, което имаме,
като си мислиме за това, което нямаме. Затова това усещане за благодарност е нужно да се култивира. Нужно е да тренираме ума да забелязва не заплахите, не липсите, а положителните неща, които имаме. Друго умение, което е изключително важно за това ние да бъдем щастливи и което можем да развиваме, това се тренира. Защото както тренираме тялото си, така може да тренираме и ума си. И това е присъствието. Да присъстваме тук и сега. Да присъстваме в сегашния момент. Силата на настоящето е от изключително значение да можем да се свързваме с живота тук и сега. Колкото повече се свързваме с сегашния момент, с живота тук и сега, толкова по-богат става той, толкова по-пълноценен става той. Има много умения. Сега ще спомена нещо, което е свързано с, също така с тялото ни. Много е важно движението. Това сте го чували, но има толкова много вече проучвания, толкова много учени говорят за това да се движиме. Дори само 15 минути на ден кардиоупражнения, нещо, което малко стимулира сърцето ни. Това не е задължително да е фитнес, не е задължително всички да ходиме в фитнес и да блъскаме. Това може да е свързано с... Можем 15 минути да си пуснем музика и да танцуваме. Може да ходим бързо в природата, можем да тичаме, можем да плуваме. Нещо, което ни доставя удоволствие. Само 15 минути на ден, но всеки ден, не от време на време, има невероятни положителни ефекти върху психиката ни, върху емоциите ни. И разбира се, тук отново, това показва на мозъка да вярва, че това, което ние правиме, нашето поведение, има значение. Още една много лесна и приятна практика, която навик, бих казала, която може да правим всеки ден, това е 5 прегръдки на ден. Всъщност доказано е, че прегръдката, особено ако е малко по-продължителна, истинска така продължителна, отделя хормона окситоцин и невротрансмитера, който ни помага за това да се чувстваме. Това намалява от една страна тревожността и стреса в нашия живот, а от друга страна ни помага да се чувстваме свързани, подкрепени, малко с повече доверие да действаме и, разбира се, любов, което е от изключително значение за щастието, както знаем. Така че правете по 5 прегръдки на ден в продължение на 4 седмици и обещавам, че ще се почувствате по-щастливи. Навиците всъщност се създават всеки ден. Ето, например, това е един навик. Навика да се движим всеки ден. Има други навици, нали, които тренират ума. Например, една техника, която е сравнително проста, която е също доста изследвана. Нейните положителни ефекти са много изследвани. Нали, да тренираме вниманието си, да тренираме ума да се фокусира върху едно нещо и да управляваме това внимание. И тази техника се нарича осъзнато дишане. Например, ако само 5 минути на ден, не повече от 5 минути, започваме с 5 минути, отделяме време да наблюдаваме дишането си. Нещо, което е толкова автоматично, което ние правиме без да се замисляме. Ако седнеме 5 минути на ден в някакво по-спокойно пространство и се опитаме да наблюдаваме дишането, все едно сме някакво дете с любопитството на едно дете, което за първи път се сблъсква с дишането. Наблюдаваме как дишаме, наблюдаваме нашите усещания в тялото. И така звучи това много простичко, но ако се опитате да го направите, ще забележите как всъщност предизвикателството е, че ума ни ще се опита да ни разсея. Непрекъсно ще се появяват някакви мисли. Ще се опита да отклони нашето внимание от това да наблюдаваме дишането и усещането в тялото с разни мисли. Какво ще вечерам? Ох, това е тъпо, скучно е. Всякакви мисли ще минават през главата ни. Ума ражда над 30 000 мисли на ден. И тук предизвикателството е да не се закачаме за тези мисли. Не можем да ги спреме. Не можем да загасиме умствения шум, тези мисли. Но можем да не се закачаме за тях. Защото нито една от тези 30 000 мисли не е по-важна от някоя друга. Ние сме тези, които и придаваме тежест и важност. И ако в момента сме казали сега,
аз ще тренирам моята концентрация, моя фокус, моето внимание. Тогава ние, това е начин да го направим и всеки път, когато някаква мисъл се опита да ни ръсе, ние казваме, а, ето една мисъл, която се опитва да ме ръсе, сега връщам обратно, като едно фенерче, което насочвам вниманието си обратно към усещанията, които имам в тялото, когато дишам. 5 минути на ден. Друг навик, който е свързан с благодарността, за който споменах, нали, за да култивираме благодарността, можем всеки ден, достатъчно е 2 минути да отделиме, за да записваме 3 нови неща, за които сме благодарни. 2 минути, не повече. И както казах, това ще тренира нашия ум, защото всичките новини, всичко около нас, всичко е негативно. Има толкова много негативни неща. И ако ние не тренираме ума да забелязва и положителните неща, това, което имаме, ще си останеме в стрес, в тревожност, ще забелязваме по-лесно нещата, които са заплаха. И тук също трябва просто да вкараме някакъв навик, който може да ни помага да останем по-оптимистични, по-положителни към винаги има и хубави неща. Винаги в живота. Доказано е, че ползите в дългосрочен план от това да работим осъзнато за нашето щастие са много. Първото нещо, което искам да спомена, което е много важно, когато сме щастливи, когато работиме върху щастието си, засилваме имунната система. Тоест, ние се разболяваме по-трудно. Тоест, по-здрави сме. А когато сме по-здрави, естествено, можем да живеем по-пълноценно. Защото здравето е от изключително значение за това ние да можем да работим върху други неща. Когато сме здрави, всичко е по-лесно. Значи, засилва имунната система. Също така е доказано, че щастливите хора имат повече социални връзки, повече контакти, по-здрави, по-лесно се свързват с хората, по-лесно се свързват с влиятелните хора. Защото щастието е харизматично. То привлича другите хора, вибрира и привлича другите хора, когато ние сме положително настроени, когато имаме едно излъчване, което не е намръщено, което не е негативно. Това привлича по някакъв начин хора. И всъщност най-критерия, който е най-показателен за дългосрочното ни щастие, това също е доказано, това е връзките, които ние създаваме в живота си. Защото всички знаем, че ние сме социални същества. Имаме нужда да изграждаме връзки. То не само интимни връзки, не само с семейството, с нашите колеги, с нашите съседи, с различни общности, ако ходим, примерно, в някакъв клуб по фитнес или имаме някакви интереси. Как се свързваме с другите хора, това е от изключително важно значение за това да се чувстваме удовлетворени от живота. Вярвам, че един от най-важните критерии за това да бъдем добри родители е когато на първо място ние се погрижим за собственото си чувство за смисъл и удовлетворение в живота. Когато поемем лична отговорност за нашето щастие. Защото да си добър родител не е просто да осигуриш грижа на някой, за да порасне. А да му осигуриш правилните условия, за да може той или тя да разгърне своя потенциал, да разгърне най-прекрасното си, най-красивото си проявление в света. И тук е много нашата отговорност като родители всъщност е да развиваме себеосъзнатост и едно здраво самочувствие, едно здраво да се чувстваме уверени ние самите като хора. Защото иначе това, което се случва, ние прехвърляме нашите страхове, нашия песимизъм, нашето усещане за неадекватност към нашите деца. Много е важно всъщност как става това нещо, как развиваме тази себеосъзнатост и тази себеоценка, тази здрава себеоценка, която имаме към себе си. Отново
тук е много важно да се разгледа връзката, която ние имаме с себе си. Как приемаме себе си? Доколко приемаме себе си? Доколко приемаме нашите несъвършенства? Или се опитваме да ги прикриеме? Опитваме се да прикриеме нашето чувство за вина, за срам, за неадекватност. Опитваме се да прикриеме нашите страхове. Или точно обратното, което е здравословното. Опитваме се да ги излекуваме. Как можем да излекуваме нашите несъвършенства? Тук е важно да погледнем към нашето детство. Към нашето собствено детство, защото там има много незавършени емоционални процеси в нашето детство. Трябва да се опитаме да излекуваме тези травми, които ние като деца също сме имали, защото няма перфектен, съвършен родител. Всеки родител прави грешки. И тук е важно ние да се обърнем към тези незавършени емоционални процеси и да можем да пораснем, да застанем като зрял и нов, по нов начин до нашите деца. Защото когато не го правиме това нещо, както вече казах, ние ще се опитаме да прехвърлиме нашите страхове, нашите липси, нашия песимизъм към живота, към нашите деца. И тук е важно, има едно нещо, което искам да спомена. Какво на мене ми помогна като родител много в живота, нещо, което ми отне доста време, е когато разбрах, че нашите собствени възражения, възраженията, които ние имаме върху нашите собствени родители, всъщност, винаги ни държат в негодование към самия живот, в едно състояние на оскъдица, все едно нещо все не ни стига, нещо все не е достатъчно, за да успеем. И тогава прехвърляме това неудовлетворение върху собствените си деца и искаме от тях да постигнат нещата, които ние не сме успели да постигнат. Искаме да ги предпазиме от нещата, които ние самите не сме преодоляли. Искаме да получим от тях нещата, които ние не сме получили, което е много-много натоварващо за тях. По този начин те няма как да бъдат себе си, няма как те да развият и да проявят техния собствен потенциал. Другата отговорност, която ние имаме, ако искаме нашите деца да ни запомнят като щастливи родители, това е самите ние да погледнем навътре в себе си и да видим какъв е нашия смисъл, да открием нашата цел, да открием нашата мисия, това в което горим най-много, това, което ни вдъхновява и което не е нашето дете. Ние да се погрижим за нашия живот, като открием нещата, които са ценни и смислени за нас извън нашето дете. Да живеем живот, който е достоен за подражание. И само когато ние култивираме, когато подхранваме с различни ресурси нашите силни страни, като хора, като родители, нашите най-силни страни, тогава ние можем да дадем пример и да подкрепа на децата ни, те да развият своите. Но първо трябва ние да се погрижим за нашите силни страни. Трябва да се обърнем към нашия живот и да се погрижим за него, за това, което е ценно и смислено за нас. Сигурна съм и дълбоко вярвам, че когато ние се грижим за това да бъдем като родители, като хора по-скоро, да бъдем по-устойчиви, по-здрави, по-уверени в себе си, когато ние се грижим за нашето психично и емоционално здраве, няма как това да не се прехвърли на нашите деца. Позитивната токсичност, според мен, това е някакъв вид механизъм, който ние използваме, до който прибягваме, за да отхвърляме, когато нещо не е наред в нашия живот, когато имаме тревожни мисли, когато имаме неприятни емоции, ние се опитваме да ги заместиме, вместо да се конфронтираме с тях, да видим откъде идват, да се погрижиме за тях или просто да минеме през тях, ние много често се опитваме да бягаме от тях по някакъв начин, да се разсееме, ще отидем на кино, ще си пуснем един филм, ще
сипеме две чаши вино и така нататък. И ступи, но всичко е наред, няма никакви проблеми. И по-скоро аз виждам в този термин това нещо. Нали, всеки път, когато ние отричаме живота, най-общо казано, това, което ни се случва, емоциите ни, мислите ни, ситуациите, които са неприятни, предизвикателствата, всеки път и се опитваме да ги заменим с нещо друго, да ги завуалираме, всъщност това не е здравословно нито за нашата психика, нито за нашето тяло. Всеки път, когато отхвърляме, както казах, или бягаме от живота, всъщност това засилва, обратни ефект има. Засилва нашето страдание и нашето нещастие. Елица Великова, която е директор на Института за терапия и експресивни изкуства в София, заедно създадахме проект Щастие. Какво е проект Щастие? Това е едногодишна програма, която се случва изцяло онлайн, без срещи на живо. Всеки може да се включи, когато поиска, по което време иска, защото никога не е късно да работим върху щастието си. Както видяхме, ползите са огромни и за нас, като родител, като колега, като човек. Тази едногодишна програма, как се случва? Тя се случва изцяло онлайн и всъщност всеки месец, продължение на 12 месеца, ние разглеждаме различна тема, която по някакъв начин е свързана с щастието. Това е, например, като темата за връзките. Както вече споменах, хората, които са щастливи, за щастието от изключително значение да градим, да се грижим, да създаваме дългосрочни връзки, които са смислени, които са дълбоки, неповърхностни, да се свързваме с хората. И едната от темите, които разглеждаме, е темата за връзките. Разглеждаме също така темата за здравето. Защото когато няма физическо здраве, много трудно да работиме върху каквото и да е друго здраве. Финансово. Трябва да сме първо във форма, в тялото си, така че разглеждаме темата за здравето, разглеждаме темата за връзките, темата за работата. Тя също е от изключително значение да намираме смисъл в работата. Разглеждаме също така темата за нашите вярвания, за моделите, които сме наследили, които ни ограничават и ни пречат. Най-различни теми. И към тези теми ние даваме различни задачи, терапевтични, творчески задачи, които са по-скоро начин ние да изследваме, да направим едно себеизследване. Всеки може да ги случи сам, в удобно за него време, няма срещи наживо, с времето, което му е нужно да отдели. И по-скоро това е една провокация към участниците да погледнат към нещата от живота, които всъщност правят техния живот смислен, богат и пълноценен. Да разгледат нещата, които им правят. И всеки месец да правят мънички стъпки към това да изграждат своето щастие. Да правят малки промени. Да въвеждат малки нови навици. Също така ние много с Елица Великова изключително много вярваме и двете знаеме, защото сме потърпевши, колко е важно по някакъв начин да практикуваме някаква форма на медитация в нашия живот. Това не е медитацията, в която ние сядаме с кръстосани крака и казваме ом, с затворени очи. Има най-различни техники, които са водени, визуализации, може да са свързани с танц, може да са свързани с, може да са по-динамични, по-спокойни. И всъщност всеки месец към всяка една тема ние даваме по една медитация, която хората да практикуват поне 20 дена, всеки ден по-малко, с идеята накрая да си изберат това, което е най-близко до тях и да продължат да го правят, защото това е, независимо от това каква форма на медитация, каква практика за осъзнато, сега е модерен този термин mindfulness, което пак говори за осъзнатост и за присъствие. И това не е едно нещо, по-скоро това са редица умствени умения, които ние може да тренираме и да развиваме, за да бъдем по-щастливи. Винаги съм щастлива, когато казвам да на себе си.
Щастлива съм, когато, разбира се, прекарвам качествено време с хората, които имат значение в моя живот, с моята дъщеря, с моя партньор, с приятелите ми. Щастлива съм, когато се предизвиквам в работата си, когато излизам извън зоната на комфорта, когато се изправям срещу някой страх, само тогава усещам това вълнение и това усещане, че се развивам, че се разгръщам, че раста, че пускам нови неща в живота си. Щастлива съм също така, когато се грижа за себе си, когато полагам някаква грижа. Тук нямам предвид непременно грижата да е свързана с физически аспект, когато се грижа за ума и за тялото ми. Също се чувствам много щастлива. Щастлива съм, когато, както казах, щастието не е свързано с една емоция. Това не е винаги да сме радостни, винаги да сме позитивни, напротив. Но съм щастлива, когато успея да забележа, защото аз също по никакъв начин не съм изкачила планината и все още работя върху себе си, все още има неща, които искам да отработя, все още има неща, които ми пречат, все още се развивам и слава Богу. Но когато успея да се хвана, че по някой път влизам в ролята на жертва, по някой път все едно си казвам, почвам да мрънкам и аз като много хора около нас. Ние много често обичаме да влизаме в ролята на жертва, все едно по някакъв начин се отказваме от отговорност. Все едно си казваме, това не зависи от мене, тук нищо не мога да направя. Това зависи от шефа ми, от времето, от неща, които са извън мене. И това е ужасно много пречи на щастието, напротив, отново засилва страданието. Тоест, когато се ловя, че по някакъв начин започвам да мисля или да действа като жертва и когато се върна обратно към себе си, се свържа с ресурсите си, когато се свържа с вярата си, а тя е много важна, много е важно да се свързваме с доверието в живота, особено когато преминаваме през трудни моменти, тогава си връщам по някакъв начин щастието. Вижте какви теми и гости сме ви подготвили в следващия епизод. Здравейте, ние сме Наради и Милена. От Деца на борда ще си говорим за детската безопасност в колата. Гледайте ни. Здравейте, аз съм Иван Василев. Аз съм Еми Василева, ние сме Functional Bodies и ще ни гледате в училище за родители с една много наболяла тема за лятото. Целулита. Това беше всичко за днес. За още интересни видеа може да посетите Facebook страницата Училище за родители. Всичките ни епизоди са качени в YouTube канала на предаването и на сайта на телевизия Евроком в секция предавания. Разделяме се с пожелания за здраве и нека бъде мир!